Здравейте, ютубъри! Вие сте с не знам с кой епизод на оцеляние, вече забравих. Така... Сега гледайте само смешния ми бот. Сняг ли бе? Да. Аз мислях, ма не, няма. Тузи ми направим за какво иска бях. Чакай да взема една брадочка, се мъча с ръка, бе. Нямам брадочка ли, бе? Аз направих и за Абе, въй! Нищо. И много се изнервя. Лаги. Отивам за дърво. Колко мога да се дърво. Тук стана някакъв бък, сега качук на оградата. А той път се пома на дико. Го справя бъл сняг. Вид се оправиха. И схъбих си 2 сняг. Как ми лагна, пак Майнкрафт спря. За тъпото. Левнах ли? Тук що? Сино всеки път като влях в Майнкрафт. И левтвам. Има малко късния. Може ли дърво? Да, имам. Колко имаш? 19. Обработим? Да. Мале. Ще да взмъш, бе. Аз тук ще такова ябълки. Съжалявам, да имаш малка пиш пауза, защото не се приходи туалетната. Продължаваме. И малка му... Къде ми... И аз се разчупих, нали? Гледай, колко дърво имам в себе си. Не 19, а 37 дърво имам. Да знаеш. Направи, бе. Какво направя? Нищо. Имам стак и половина. Дърво ли е? Да. Браво. Аз в момента скупам тук. Изчакам да ми израснат ябълки. Да изпадат ябълки. Защото много искам ябълки ми трябват. Искам голдан да намеря да се направя златни ябълки. Да изяме да допълнила с сартата вече. Трябва да пить ябълки. Не знам колко злато. Няма го смятам. Снимам саплинките и ги засея до сила. Да ги засея до сила. Засей ги, бе. Свиняли. Свиня. Бъди. Защо свините вече дават по една паржола? Да, преди даха получи сякаш. Даже като го бие, даже Понякога не ми да, да. Някакъв бък вече снима в Майнкрафт. Ама обаче кравите дават много. Не прасите да дават по 2. Ще е добре. Защо ми лагна някак... Много яко ми лагна. Имам 6 саплинга. 7. 8.
Там поблизо ги засия. Айде порасти. Уф, то странно стресна. А тебе всичко да стреска, бе? Аз се връщам и тя до мене. И ме гледа. Ма гледа. Но не биш много трескащо. Аз купам арането и ми скача пред мене. Какво се смееш? Бати тъпи клипър, гръмнам градинката. Сега не иска да ме расте. Крипър гъмна. Как ти каза крипър? Но не го видях, че нещо залагали ми, не можа да разбера. То зачуйно. Аз не го видях дори. Поне взех малко 4. Пръсти 4 такова. То тук ще запуши моят. После. Ще е така и с ко. Майко, колко дърво имам? 3 стага. Аз съм бърдвам вече, колко да става. Където си скучка си. Пържули имам, мали. Добре, добре. Аз пържо не ми трябва, аз хляб ще се правя. Не, с хляб имам. Аз имам хляб 7. Някакво цвете ми трябва. Ей, там има. Знаеш колко му? И аз мисля да ги взимам на това. Аз сега ще умра от глад, ма нямам код да губя тич. О, саплинг. 2. Ти са твоите саплинги. Още 2. Едното ми дърво е просто. Сега го приемам. Айде, 5 саплинга има. Не, ги чакам си. Аз съм 5 саплинга. Ихи. Си ги там да научи. Да. Ми най-много отвън, да нещо гъма. В гората като. И ти сложих едно от друга, ма кой им направя, без смисъл. Надявам се пак да ръст. Да, някакви високи и двойни. Ай, чупите. Взех едно пръст само. Аз съм се взима малко градки. Ще грифаш. А? Ага. Как се измисля? Ич, кога се разви толкова много, бе? Тус пък. Аз нямам нищо. Ма ти с маска.
И бати цецето. И съксес направих. И после довършвам декорейшъна. Кой е правил, че не такив? Айде. И ще ми дадеш малко вълна. Нямам никаква чек. Ама какво е? Взел всички ти къщи вълната, нямам никаква. Седи ми, Машо, ей! Можем потреба да вземеш. Декорейшън. Знаеш какво ми трябва на мене? Вълна ми трябва обикновена. Но пред... Няма работя, къде че го обясня. И дръвчета ми трябва. Дай малко дърво. Какво да вземеш? Но обработен какво? В то ми трябва много, аз отивам да се чупя направо. Я да колко може. Тук нямаш... Опа, видеска. Какво правиш ти, ма? 15. Добре, ще се. Гледай как ми имитира масата и... Ще отрепя, бе. Аре, бе, тя му е манинка. Не е имитация. Как взе гласа тук? Стига, бе. Какво съм взел пак, бе? Стъклото ли е? Не. Огледал... Аз пак огледалото. Вей. Ай, стига, бе. Мразята. Мене ли, бе? Взел си тук. Стига, бе. Бедеска съм взел, не. Какво си взел? Всичко взел. Май взел книгите. Какво вземеш? Аз... 20 книги. Аз майче вече ги изхабих книгите. Още 6 ме остават. Какво ги правиш, бе? На какво са правят книгите, бе? Да. Сетих се. А защо няма декорейшън тук, бе? Какво се търсиш, бе? Взел си го. Ние с бобчета ги бяха и тук. Какви бобчета, бе? Какви бобчета? Блокчета, бе. Блокчета, бе. Ние бяха спини, ако искам. Слаб. Да. Нямам, братле, има само 46. Дай на. Абе, аз ще работя с тях сега. Само да не ми ги вземеш, че... Айде, бе, човек! Ай, наци ги. Ай, взмай ги. Дай само едно искам. Взмай си го. Маста ще се правиш с каменно ли, бе? Камена ли ще има маста? Да. Ай, ще за тук. Взе ги всичките вече, гледат си на халния. Че аз не се сетих да ги гепсам преди него. Ма ти видя ли ги, бе? Видя ли? Не ги взе. Ми вика май. Ей, такова. Те гледам. Добре, ще спрем тук и ще снимаме следващия епизод, мисля, че е 4.